Габи го съм. А, че използвам един трик, това е гимнастика от физиката, намаляйки налягането, значи слизайки в зоната на вакуума вече, от порядъка някъде на около 10 на минус 3 мегапаскала постигаме вакуум. В такъв случай водата от ледено състояние директно се преобразува в водни пари, без да преминава течна фаза. Значи това е, така да го наречем, сложността на сушенето на биопродукти, за да може процесът на сушене да не надвишава температура на 35-40 градуса. Това е много важен фактор, за да пазиме бактериите живи. Реално погледнато те са в анабиоза, нямат вода, това не им позволява да се развиват допълнително деление, с което ще нарушим, нали, даден вид продукт. Защото те, продължавайки да се делят, ще образуват нови метаболити, които евентуално не са желани. Освен това, при тази ниска влага, казах около 3-4%, забавяме много силно процеса на ензимните реакции, което също не гарантира, аз казах, две години и половина трайност на дадения продукт. За предпочитане е да се съхранява в хладилник, може да се съхранява и при стайни условия, като ще чуем, че това е едно от нашите фактически постижения, че може да се съхраняват пробиотиците при стайни условия. Вече в съвремето разполагаме с възможността да командваме процесите на ферментация и на сушене. Дори ако имаме възможност, физическа възможност да влезна в интернет, намирайки се в Нова Зеландия, да му наречем, което се намира точно от другата страна на Земята, бих могла да влезна и да коригирам данни параметри, евентуално ако се налага, въпреки че всичко се е програмирано в момента и се командва автоматично. Това е обичайната доза, за която говорим. Така. И след това го затваряме, за да не стане. След това поставяме малко мед. Значи аз ще сложа във вашето кафе. Тук. А тук няма да слагам, защото ще ви стане много сладко. Или ако искате да ви сложа. Това е обикновено кафе, което е от експресо машина. В него се съдържа пробиотик. Както и видяхте, чакахме да се охлади малко, за да не убием живите клетки. Бих казал, че това е кафе, което ви стимулира човешкия организъм. Всякато го изпиете това нещо, тая вечер няма да ви се яде до към 8-9 часа. Ще чувствате наситена, защото протеините ще ви, аминокиселините ще ви наситят организма. Просто няма да ви се ядеш. И ще се чувствате стимулирана. Тая вечер се чувствате стимулирана. За нас мъжете, примерно, е хубаво, че може да изпиете след това 2-3 чаши вино или който е предпочита по-така твърди напитки, няма да се напиете. Това е космическа храна, бъдещето, където казва, че щало да се появи шестата раса. Няма да яде месо, да убива животни, а ще яде такава микробиологична храна. Защото тук 200 грама от това нещо ви дава абсолютно всичко, каквото ви е необходимо на организма за целия ден. И просто с изключение на пресните плодове и зеленчуци, тъй като дава витамин С и останалите неща, ви няма какво друго да вземете. И докато ви го пиете, аз ще ви разкажа как го създадохме това нещо. Значи, органичните пробиотични функционални храни и хранителните добавки бяха разработени след 1980 година. Тогава аз като млад асистент ми възложиха непосредствено да отговарям за разработването на храните на Българската космическа програма. Изпитванията бяха в различните клиники на Пирогов и тук на Военно-медицинска академия. Изнасяхме определено количество още тогава за въздушно-десантните части в Афганистан, руските въздушно-десантни части в Афганистан. Впоследствие беше продавано от българската държава и в други държави, в които се водеха военни действия. В Иран-Иракският конфликт продаваше се на Ирак и на Иран едновременно. В Чад войната в Либия и в други страни.
През последните години го ползваха нашите войници, военни части в Косово, в Ирак, които бяха. На времето се говореше, че българският държавен глава Тодор Живков се почиствал кръвта. Това е средството, с което той се почистваше кръвта. Той вземаше розово масло заедно с пробиотици. Това бяха нещата. Тогава се казваше живозитал. Това нещо и се разпространяваха за членовете на полицията.